Здравейте хора от земите на BAK Gaming. Аз съм Бог, тук с мене Аллаху Акбар. Аллах Акбар. Да, нещо му крашва, но ще се оправим, ще успеем да направим качествено видео с специален гост, но тих DJ Master Kill. Та, днес ще играем лига. Кой играе Master Kill? Играе топ лейн. С кой герой бе? Не знам, това е твърде ми е сложно. Да, Ли Сине, добре, те ядосвам. Ние сме ботом лейн, ако... съм ядосвам, крашнало ми е това. Да, ако не сте забелязали... Аз съм АФК. Да, и ние играем ботом лейн. Аз съм Лушан, а пък той е Джана. Имам голфранк, покажи ми скина. Така. И не знам точно срещу кой ще играем. Дейвън и Гангпанк или Дейвън и Суейн. Дейвън и Суейн. Прекрасно. Ох, Сайленс? Това има Сайленс? Това има Сайленс. Това на Суейн. И не знаеш ли? Не, изобщо. Не, аз просто не съм... просто не съм си апгрейднал. Моя грешка, извинявам се. Да, хърчи си маната. Това е Суейн. Ето го... Не се реконект... чакай. Окей, както да си кажа. Много ме бутат към колата ми. Как го убива? Той откъде да знае? Също. Окей. Им ще твой начин. Ей, не съм си взел мастерито. Просто е лашка ми трябва. Това е станало, що няма малко. Не знаеш ли го? Да. Що има само... Нещо принцип да има бикове лардема. И... фърстбол. Не, кане мина! Уху! Това изобщо беше, нали, калкулирано, колко лата. Чакай си намести нишката, Бонуса там демиджът ще ударя Джана. Ние можем да го изиграем. Другото, ако има герой, който мога да играе това ще е Джана, прекалено много стане шампиона, за да не спаме. Иронично мистери листа на блок ни даде това каза Джана. Така ли бе? Да. Изобщо. Много съм агресивен. Аз в момента просто аз играех малко така. Исках много да си взема фарма. Пак го водя Дейвън, и отидох много навътре в лейна. И Суейн си изхарчи маната на мен, сега му се връща лека по лека, Да, мид с екзал. Аз реках си това беше доста добър шилд. Щит де. Нещо много си опасен. Не! Не, той го взе! Исках да се направя на готин, че знам как се играе Лушан и щях да направя добър изстрел с W-то. Не знам дали ще да го оцели, но изглеждаше доста добре и Суейн скочи в пътя. Древан хилна ли съм? Да, май да. Той много флаш, така че... Ти преди знал ли си ги? Това беше дъбъл и го казва на английски дъбъл, Ма това беше двойно
И го каза на английски и беше псуня. Ами, преди знаел ли си ги? Аз не. Знаеш ли сега колко пари има Дейно? Не. На Дейван аз не играл Дейван. На Ушан знам 500. Окей, браво. На Джага знаеш ли? От ДДЗ. Дрейван човек. Аз Герой винаги съм омразил. съм здорен с Блейд. Абсолютно всичко за героя мразя. Едно, че Ще можем да го изиграем пак според мен. може да го мразя това нещо. Достатите му ме дразнят. Репликите Обичаш му- и да го играеш обаче. Защото е толкова, защото ми беше толкова лесен. Аз играех срещу кръв да беше. За моите стандарти беше добре. Аз много лошо, да. Просто да го... Чакай, имам щит, имам щит. О, да, Не. ой, рек. О, не, дадохме две убийства. При флашнали. О, бягай, ти ще успееш. Браво. Ами, за нас беше добре, обаче за нашия гост не е толкова добре. Той е загинал веднъж, така че... Нашия... Проблема е, че сега можем да паднем малко назад с фарма. Другото нещо, което много съпорти забравят да правят е да си сменят тринкета, когато вземат тайстъл. Понеже де-факто е юзлес, по-добре да им да изчистиш техните лардове. Да. Случаят няма съпорт, май, но все пак би трябвало да има лардове. И вие купувайте лардове, момчета. Ма, първо станете в добра дивизия. Защото... Ако има съвет, това е да си купувате лардове, защото виждам контрола в Лоуело. Така да Ма и ти си в ОЛ. в Лоуело именно имам опит. Да. Виждам контрол, примерно, като знаеш, че трябва с барон, е много полезно. Аз сега много... И те понеже не чистят като хората, Добре, аз по пари мисля, че вода да имам. нека да видим. Аз бия демидж. Няма как да не го водиш, може би какво абсолютно. Да. Той и Слейн има най-много глупост в момента. Много ми скочи и му изядох кръвта. Грага се в буша. Обаче трябва да го взема. Тя като първия етап ще ми се Грагас. Видео говорителите са... Thanks for telling me, now I won't gun. Успях. Добре, Грага си идва, ма не е голяма работа. Той даже не идва. Отивай. Дай му щит. Не, Касиопея, както ти... Много бавни реакции. И се изненадвам. И баквал ли се? И не е взимал. Не прави много демидж. Само дам съвет, макар че повечето хора не обичат съвети. Аз искам поне... Добре, имам го. Добра игра до сега. Да. Единствените килове са към Ренекта, но той не е чак толкова. Чакай, Не. чакай, само ще ви писи. Тук няма плазма.
Нашето приятелство го Фарма ми е ужасен, обаче водя Дейван, така че това е по... не е ужасно. Нека да не го изоставяме. Другото име добро. Поне се сеща, па дали е добро. Въпросът е дали ще се сети сега. Ган. Аз имам редбук. Той флашна даже. Трябва да видя по-право с линията герой. Ще ще една. Хубаво, че той флашна, така го направи. Аз малки морда бяха първа бандити през цялото време на World Cup, не бях да разбера какво. Една. Ами... Той вече не му се купува толкова критове на него. Това си мисля, че... Само защото ето му, нали, ето му сега е main damage source май. Кое му е? Барелите. И ако... Правят барелите. Ами бият демидж и могат да бъдат чейнвани за още демидж или нещо от това. Това лето ми го пусне аз го бих. И да, и Q-то, ако сложиш Q, ако нали активираш барелите с Q, те това бие много демидж. Проблема е, че дори да го стана, той пак може да смача. Трябва да го променим. Не, още е така. Така че... Абе, ние ще го стилнем, да. Дълно стига се оправя, че... Айде сега тия ще дойдат от това. Хубаво. Ултимейта ми! Днеската крава! Не! Съжалявам за коя секунда, сериозно. Аз си мислех, че му скачаме пак. Сега нови айфони да правя или какво? Талисман повече ви, честно казвам. Phantom Vessel. Infinity Edge, да, Infinity Edge. Видите ли да взема или Иония? Не ми трябва да си дя. Сега револвера ли е по-добър или... Не питай мен. Не питай мен. Знаеш ли нещо? Не. Защото има... Видео арговете вече са по-ефтини. Ами да, и те са единствените. Ама те ми взеха. Кулата ми взеха. Те ми взеха кулата. Аз им взех Нексуса. Ами те не мислят за нещата. Да правим просто асове. Не, нека просто да си отида в лейн за сега да си играм играта. Аз искам те да са нали по-агресивни, за да ги хванем. Не, те не толкова. Първа сериозна игра, няколко месеца мисля, че не се вижда. Не от няколко месеца, двамата сме играли мей. Сериозна игра. И преди сме играли сериозно, за да пробваме новите герои. Аз главно новите адекерите. Аз продължавам да се памятя. Под нови герои искам да кажа апдейтнати, нали няма нови герои толкова. Един. Не толкова, не си... Че под кулата и знаеш... Ли стига да имах дабъл шотовете. Рейнджа му е скапан. Уху! Знам! Да, сега всъщност са забавни за игране. Ама лейт гейм обикновено сами не могат да направят нищо. Той дойде да ми го даде. Искам да кажа, нахранен мастър е по-опасен от нахранен ушан. Кое?
Кажи. Това е което пингом. Това е нещо като малък барн. И да, чуват се изтели. Записваме го през Нова година, така че... Последен клип за това. Не. И ще ги мрази, ама... Постоянно ги пускаш, обаче. Ами то така sorry sex ди. Не, аз не го мразя XD-то. Само XD го мрази. Аз го мразя където хората го използват, а иначе то е емотикон, просто всички са така малко. Самия емотикон го мразя. Не. Тебе си не мога да... Не, аз бях готов да хилна, хубаво, че видях Gangplank, защото иначе щях да използвам хила си без да ми пука. Не знам кога да продада Doran Blade, за да си купа нещо друго. Ми трябва... Аз съм този събор, който постоянно го напомня. Farsight какво? Какво? Лео си Farsight. Какво? Това е орба. Орба плейсва някакъв пар. Не си ли спомняш орба, бе? Орба, да. Ето го. Да, се. Той сега са му апгрейднали рейнджа на първи лево. Ето това, ако ми го убиеш, нали? Това няма ли кулдаун? Стаква се, иначе има кулдаун. Мордеркайзер беше overpowered, защото той можеше да използва улта на дракон. Ма те го бяха бъфнали други неща. Май там Аде скейловете ми бяха, нали, сменили са ги с Аде и са ги бъфнали. Направили са ги. Не. Може с Аде скейлове. Да, той беше с Аде. Билдваше му с Аде сякаш. Това е много силно. Или не нещо по средата. Може да играм без, просто ми. Яде, искам да кажа. Мянка да ходе. Дайде да отиваме за втори дракон. Не, аз ще отида на ботлина. Те сега не можем да енгейджнем както трябва. Той ми е такова лада. Ма ние нямаме. Опитахме се. Опитах се да му... Да. То за да бъда честен, не е негова вината, ние просто западаме без него. Дадохме им го само да се почувстват добре. Не, те са го направили сега, че никой не го видя, въпреки че не го записвам, никой не го видя, нали? Нали? Айде, 5 минутен кулдаун за флаша. Да. Да, аз точно даже се опитвах да направя. Мисля, пак да не е флаш. Други флаш. Не знам, не! Интересно ми обаче защо ти, нали, добавили се да гледаш къде преди е имало лардове и не знам защо това ти трябва. Не, то беше така, че
и че не се позиционирах добре. Бях в такава позиция, че те ме комбонаха много добре с всичките и спелшотове ли? Та, ще взема малко лайфстил. Не имаме чудно. Не знам дали това му трябва. Вече в това няма лайфстил? В ето това там Essence River, където беше просто нов. То беше яко, че да, ама... То май още да, ама не знам. Ако се отваряш, какъв беше шортката за шот? Ти са го променили напълно, сега е за кулдаун, не за мана. Да, сега е за кулдаун. Добре, това е ли? Много смени. Видя ли? Какво видя ли я? Добре, ще трябва да я помогна. Да. Така реагирам. Да, и също той е нов револвер, ти увеличава рейнджа. Нали само един шот ма го увеличава. И след това си такова. Следващия път няма да й помогна да видим колко е. То тогава ти ще си виновен, нали знаеш? Хубаво. Така има командите. Видя ли този как го оцели? Надявам се някой да не пука. Не го видя. Я го! Не, аз се позиционирам толкова зле. Айде, ти се пожертва. Човек, те ни победиха направо. Не, само ги стреляме така. Аз горе-долу е заради моето позициониране, това винаги ме хваща. Грага се, не е толкова лошо, щом знае как да енгейджва. Аз трябва да си взема и малко лайфстил. Готиното е, че нали револверът ти дава един шот да ти е нали, на 600 HP или каквото е. Видя ли колко далече. И мисля, че Ушен може така да даблшотва с неговия пасив и да прави по два даблшота. Айде, качаме им бос. Хил на Филипинама. Не, почува сме. И той има старие на ботъм. Не знам, просто се чувствам, че сме по-малко по някаква причина. Нека да видим защо. Да, и защото... чакай. И защото го нямам, просто се чувствам като по-слабите. Въпреки, че ги водим сякаш. Виж го! Нали, той може само да... Не знам какво иска да кажа точно по Tinky Tout, но... whatever. Мисля, че... It's fail! It's fail!
Цец! Аллах Акбар! Ти можеш да я спасиш. Пак отиваме без джангър. Той този път, нали, трябваше да е тук, като всички се събрахме, но... Нека да хилне, нека да хилне. Дай да лайфстрим. Сега е! Ти е фейсбук. Айде, ма, ние имаме някакъв огромен екран в контрола. Ето, браво, мастер и като дойде се справяме добре. Той мастер и вече една крачка пред тях. Мъртъв е. Бие се с тях, обаче пингва. Не можем без мастери. Не, дали те ще го контестат, барон. Да се успея да ме би. А, не изимай, Ти просто слагаш, как се казва, дърва в огъня. Какво да правя? Аз виждам се. Аз даже няма да мърдам. Както аз като играх трек. Но почти си ме бързо. Толкова ме дръзи само с колиса. Но колко стана сега? О, не, нашия приятел. DJ Master Kill. В YouTube slash DJ Master... не, Master Kill. О, Insect. Добре. Не! Това е сам, той направи добър инсект и ние даже не го убихме. Оу, ето заради това Gangplank беше бан. Не е толкова добър дизенгейджер, аз бих. Ти видя ли да не ти пука за дизенгейджа? Видя ли демиджа от Gangplank? Не ми се реколва. Аз ще направя да си взема болт тестера. Също, нали, имаме пари безплатен. Ама аз не съм там, не знам. Quadra kill. Ей, где промая татал. Окей, GG. А бързо напиши си. Та. Гейм. Това беше видеото, за да бъдем честни. Окей. Надявам се да ви е харесало. Това ти е оценката от... Не? Аз... B+. И на мен B+. Нека да видим B+, колко демидж сме сериозно? направили. Комбат. Давате ми чакай. B+ на това. Демидж done. Самоубийц се рад. Демидж done. Винаги съм ви мразил на това. Касиопеята е направила най-много демидж. Окей, мисля, че можем да свършим видеото на това, хора от земите на BAK Gaming. Надявам се да ви е харесало. Лайк, комент, subscribe за повече и до следващото видео. Довиждане! Easy.